Здравейте! Аз съм Грета Герганска и работя като супервайзор бизнес център в Office One. Работният ми ден протича доста интересно. Всеки ден е различен от останалите, в зависимост от това какво ще се налага да се изработва. Започвам работа в 9 часа и приключвам в 18. Работя в не много голям екип, около 10-12 човека. Работният процес при нас е динамичен. Той комбинира креативността в дизайнерската и предпечатната дейност с добрата организация и познаване на процесите при изработване на печатни изделия. Работим с над 30 последно поколение машини за различни видове печат и от мен се изисква отличното познаване на възможностите на всяка една от тях. Ежедневно получаваме запитвания и поръчки за различни печатни услуги. Те идват както от клиенти, така и от наши колеги, когато продуктите се изработват с маркетингова цел. От нас се изисква да работим ефикасно и понякога в рамките на минути да превключваме от прецизен дизайнерски предпечат на широкоформатен печат. Най-предизвикателният период от работата ми е по време на рекламна кампания, която обикновено започва през септември и приключва през януари. Тогава работата е наистина много, но пък остава удовлетворението от добрите резултати. Това, което ме мотивира, е възможността да уча и нови неща всеки ден. Най-трудното в работния ми процес е организацията на времето, за да се изпълняват задачите в срок. През годините на работа в Office One получих много умения за работа с програми, свързани с нуждите на сектора, в който работя, а именно дизайнерски програми. Също така добих ценни умения в областта на рекламата и предпечатната дейност. Всичко това ми дава увереност на работното място, а също така и възможност за бъдещо развитие. Мой съвет към всеки, който би започнал работа в сферата на рекламата, че с желание и упоритост може да се постигне много. Ще получи възможност за постоянно надграждане на своите знания и умения, а също така ще има възможността да работи в динамична обстановка.